Лесно ли е от негативен човек да се превърне в оптимист? Да. Има такива хора, които, както казваме, винаги виждат бутилката наполовина празна и чашата наполовина празна. Тук въпросът по-скоро е какво ми дава това да съм негативен. Има такива хора, които непрекъснато мрънкат, непрекъснато недоволстват. Тук говорим по-скоро за подсъзнателната мотивация, която аз имам, за да поддържам определено поведение. Всяко поведение е мотивирано. И мотивацията на подсъзнанието е винаги принципа, по който то работи, е да те придвижи от болка към удоволствие. И всяко поведение, което аз правя и имам, е със същата цел да смекчи болката, да смекчи дискомфорта, да ме придвижи по-нататък към малко по-леко да ми е, малко по-уютно да ми е, с цел оцеляване. И когато се срещнем с такива хора, е хубаво да разберем всъщност какво им дава това, да са негативни, да мрънкат, непрекъснато да се оплакват. И както много често излиза в регресия, дори в разговор излиза, какво ти дава това непрекъснато? Не знам, нищо не ми дава, но всъщност ми дава, когато аз съм негативен,